кофата. Пинчо. Нищо. Ма в кофата, го за такова. Бе, да го щупиш. Община Русе в годините назад е била пример за развити социални услуги и ние продължаваме днес с това начало, което поставяме. Грижата за хора, които живота така е направил, че се нуждаят от нашата подкрепа. И тези два центъра, които ще реализираме тук, ще дадем частица от себе си. Строителството, ремонтите не са всичко, което ние им дължим. И съм сигурен, че след като строителството успешно приключи, по-голямата отговорност след това е грижата. Защото по начина, по който се грижиш към възрастните хора, показваш истинската си сила към хората в нужда. Един център за грижа за лица с психични разстройства и един център за грижа за лица с различни форми на деменция. Целта на проекта е да се осигури подходяща и ефективна социална инфраструктура на територията на община Русе за предоставяне на нови качествени социални услуги за лица с увреждания и възрастни хора в съответствие с плана за действие за периода 2018-2021 година за изпълнение на Националната стратегия за дългосрочна грижа. Спаси Господи, люди Твоя и благослов, бъде съпочване, като ви живи и здрави и всички у вас. Ние разполагаме с Център за психично здраве, с дом за пълнолетни лица с деменция, но оказва се, че деменциите и психичните разстройства са едни от заболяванията, които в момента са много активни като видове заболявания. И в тази връзка така, нашето желание, нашия интерес беше оправдан с разписване и одобрение на проекта. Лично ние като дирекция здравни и социални дейности се намесихме в разпределението на самите центрове за услуги, тъй като те ще бъдат огледални образи от лявата и от дясната страна, ще бъдат разположени от едната страна единия център за деменция, от другата страна център за лицата с психични разстройства. Това в момента днес е първият етап. След приключване на строително-монтажните дейности и приемане, въвеждане на обекта в експлоатация, община Русе ще разработи втори етап от проекта по оперативна програма развитие на човешките ресурси и там вече ще разработим и ще приложим в проектно предложение двете нови услуги, т.е. ще минем през още една оперативна програма човешки ресурси, за да можем да развием услугите в рамките на 12 месеца и чак след това вече ще кандидатстваме, надявам се, за държавно делегирана дейност за тези две нови по вид социални услуги. Няма да се смесват потоците. Това е изключително важно и това всъщност беше основното ни изискване към проектанта, защото те ще имат два отделни входа. Няма да има смесване на потоците, те ще бъдат огледални, но така или иначе няма да се пресичат потоците. Това беше абсолютно изрично наше условие, защото целевите групи са абсолютно различни и трябва да има специфики в предоставянето им. Да, това ще е трудна задача, но така или иначе ние имаме пък Русенски университет, който подготвя кадри, имаме Център за психично здраве, който реално ни консултираше и по време на разписване на проекта и по време на заседанията за представянето ни пред тази постоянна комисия към Министерството. Така че имаме цялостната подкрепа на всички неправителствени организации, които са на територията на Русе, които ни съдействаха при изготвянето на проекта и които ще ни съдействат и в бъдеще. Надяваме се наистина специфични са услугите. Надяваме се наистина да намерим хора, защото господин Милков каза, грижата за хората е едно от изключително важните неща.